Здравейте, приятели! Намираме се на жилищен блок, жилищен комплекс Торгозия. Ще ви покажа малко абсурдни неща, които са правени с годините. Съответно покрива е за тотален ремонт. Това е правена субмазна хидроизолация преди 5-6 години от строителна фирма в град Плевен. Само вижте, направени са няколко грешки, които са недопустими. Тук има издадена част на покрива, която не е изкъртена, са го замазали директно върху него, което съответно дава предпоставки за събирането на вода и трудното отиване на водата до воронките. Възпрепятства го. Също така върху мълниезащитната инсталация не са слагани така наречените карчета, стойки. Съответно мълниезащитната инсталация пробива изолацията и с годините с топлината се е сбраснала в нея. Това е предпоставка за проблеми, течове и така нататък. Под такава мълниезащитна инсталация задължително се слага държачи, които да осигурят държането на мълниезащитната инсталация във въздуха, съответно да не нараняват хидроизолацията и да я компрометират. Благодарим. Ако сте доволни от видеото, се абонирайте за канала ми.